Нарочно разделих видеото на 3 части, защото втората част е по-аналитична и не е за всеки. Тя е за тези, които търсят отговори, а не просто желаящи да видят забавни картинки. Нека да мислим сега критично, като учени, защото учените се съмняват във всичко, включително в актуалността на текущите си знания и в адекватността на преценката си. Гледаме жив микроскопски препарат, нали? Как наистина знаем, че тези бактерии са живи? Защото шават ли? Не. И двете, термофилус и булгарикус, са неподвижни бактерии. Тук те просто са носени от тока на течността, която все още се разлива по стъклото. Този микроскоп, предполагам, сте чували колко привързани са патолозите към микроскопите си. Моят микроскоп ми е много мил, но той не може да ни даде директна информация дали бактериите, които гледаме, са живи или наскоро умрели. Единственият сигурен начин да узнаем е да ги сложим в чаша прясно мляко, да ги поддържим на топло няколко часа и ако успеят да го заквасят, да, живи са били. Аз знам, че тези тук са живи, но го знам по логика и опит, т.е. емпирично, а не, че имам нагледно доказателство пред себе си. Какво имам предвид? Аз редовно квася мляко вкъщи за детето и съм забелязала, че след четвъртия ден престой в хладилника не винаги ми се получава, като взема лъжичка от старото кисело мляко да подквася ново. Но до четвъртия ден квасенето винаги се получава, т.е. до четвъртия ден живи бактерии със сигурност има. А това кисело мляко, тук съм го квасила с нощи. Друг въпрос. Как да знаете със сигурност, че това са точно термофилус и булгарикус? Ако съм решила да се пошегувам с вас и сега съм бутнала под микроскопа материал от съвсем друг източник, подобно на тези шегаджии по време на пандемията, които показваха тотално хемолизирани еритроцити под микроскоп, уж хемолизирани от антиковидната ваксина, уж пред очите ви боцнати от пръста на чипиран, т.е. ваксиниран несретник, а иначе ходещ, дишаш и говорещ, но в състояние на тотална хемолиза. Такава хемолиза, пояснявам за нелекарите, е несъвместима с живота. Да, читатели ми пращаха такива клипчета и ме питаха, що за чудо е това? Чудо на видеомонтажната техника е. А тук как да знаем какво виждаме? Единствено знаем, че виждаме 2 вида бактерии. Коки, подредени в веришки, и също някакви пръчковидни бактерии. А какви точно? Защото стрептококите включват 50 отделни вида, а бацилите над 250. Най-сигурният начин да узнаем, че тези са точно термофилус и булгарикус е да им направим ДНК анализ. Но това не мога да направя тук. То се прави в съвсем друг вид лаборатория. Тъй, че с цел да продължим занятието, предлагам на доверие да приемете, че съм взела материала от бурканчето, а не от някъде другаде. А гъстата бяла субстанция в него ходи, говори, не като египтянка, но изглежда, мирише и на вкус е като кисело мляко, значи е кисело мляко, демек. Има органолептичните му свойства. Ако това ви е недостатъчно, но от учтивост премълчавате резервите си, напълно ще ви разбера. И аз съм такава, подозрителна. Друг въпрос. Какво ще стане сега с нашите бактерии? Тези тук до мен в бурканчето, като ми писнат приказки, ще ги изям. Изчитайки, че стомашният пилор се отваря средно веднъж на 15 минути, след половин час те ще са посрещнати радушно от останалите представители на микробиома ми в тънкото черво, където ще обогатят и подсилят личния ми чревен зоопарк. Ако не ми беше хрумвало днес да се занимавам с видеоклипове, бурканчето щеше да си остане вкъщи в хладилника, където след няколко дни бактериалната колония щеше да поумре, главно поради липса на размножаване. А тези тук, под микроскопа, съжалявам, но те ще отидат в кошчето. Да, знам, че е грешно да си изхвърля храна, но имам психически блок към това да оближа предметно стъкло, извинявайте. Изкривяване от работата ми е тъй, че моля да ме простите. Така, казах чревен зоопарк. Това ми е лош навик. Не винаги да използвам научно признатата терминология. Знаете ли със сигурност какво точно значи микробиом? Боя се, че знанието за значението на тази дума повечето от вас имат от телевизионните реклами. А те са некоректен източник. Микробиом значи всички микроорганизми, които живеят
в и върху тялото ни, което включва бактерии, гъбички, протозои, вируси и бактериофаги. А ви бяхте останали с впечатлението, че става дума само за бактерии? Разбираемо. Рекламите, пък и учените за тях говорят, а останалото дискретно премълчават. Защо? Защото за останалите микроорганизми от микробиома почти нищо не знаем. А никой не иска да блесне с невежеството си, нали? Смятате, че това е неетично и лицемерно? Сигурно сте прави. Но аз се сещам за нещо по-лошо, да изказваш мнения в област, в която си некомпетентен, като ги базираш на непроверени и измислени факти. Нещо, което често наблюдавам в социалните мрежи. Да, за човешкия микробиом знаем много малко. Тази наука е прощапълник и аз чакам с нетърпение да се обособи като отделна медицинска специалност. Перспективите пред нея са огромни за изучаването на сложната интеракция между този зоопарк и нашите физиологични процеси. Особено очевидното му влияние върху много хронични болести, което би ни дало по-добро разбиране на патогенезата им и по-добри шансове за лечение. За бактериите в зоопарка, извинете, микробиома, знаем сравнително повече, отколкото за останалите му членове. По последни сметки, бактериите наброяват около 40 трилиона, малко повече от броя на нашите собствени клетки. Казвам ли, че бактериите ни надвишават броя на нашите соматични клетки? Точно това казвам. А вирусите ни? За вирусите не знаем. Но в околната среда на единица площ вирусите по брой бият бактериите с 10 към 1, то условно можем да предположим, че и вътре в нас това съотношение се запазва. И всички тези бактерии са добри и ни обичат и се грижат за нас? Не. Вярно е, че повечето са ни мутуалистични симбионати, но някои са коменсали, т.е. просто не ни пречат. Други са условно патогенни, в дадени условия може даже да са ни полезни, но в други, ако например изкарате шашава диета само на моркови зеле или забравите да спите, а само работите, ще си изтощите метаболизма, ще ви падне имунитетът и условно патогенните могат да грабнат шанса си да почнат инфекциозен процес. Също в микробиома ни се намират и откровено патогенни бактерии. Ще ви дам пример. В белите дробове на напълно здрави хора е бил откриван микобактерият на туберкулозата. Наличието на единични патогенни бактерии не е равнозначно на инфекция. Днес ги има, утре ще са унищожени от имунната система. А качественият състав на микробиома ви, т.е. видовете бактерии в него, зависи от много фактори. С какво се храните? Забелязали сме, че полезните бактерии обичат да ядете повече фибри, а условно патогенните предпочитат да се храните с рафинирани храни и колбаси, като кренвиршите. От какво друго зависи? Също с какво мажете кожата си, дрехи от какви материи носите, с кого живеете и с кого спите. Всичко това обуславя какви нови бактерии навлизат в микробиома ви и кои се задържат там по-дълго. Микробиомът на всеки човек е индивидуален, т.е. аз имам бактерии, които вие нямате и обратното. Има големи разлики в микробиома по възраст, хормонален фон, географска локализация, раса. Тъй, че когато вие извадите някоя бактерия от микробиома на даден човек, вие трябва много добре да я изследвате преди да я обявите за универсално полезна. И то не само да я идентифицирате лабораторно, но и да й проведете широки клинични изпитания, за да видите как взаимодейства тя с хора от различни възрасти, националности и с различни хронични заболявания. Ето, сега се сещам за едно изследване върху мишки с рак на панкреаса, което всъщност ми прати читател от страницата. Господин Петър Кожухаров от Пловдив. Което показва, че триптофанът, който черните бактерии от семейство лактобацили продуцират, инхибира активността на макрофагите.
А една от функциите на макрофагите е да се борят с туморите. Тук учените заявяват желанието си да почнат и клинични проучвания върху хора. Това е една от причините да наричам микробиотологията наука прощапулник. Клинични изследвания с пробиотични бактерии върху хора почти няма. Именно заради липсата на клинични изпитания, когато вие си купувате такива пробиотични бактерии от аптеката, те не са в клас лекарства, а са само в клас хранителни добавки. Затова и много лекари се отнасят подозрително към класа хранителни добавки. Едно е оптимистично да предполагаш за ефекта им в лечението, друго е да си проверил върху хора в клинично проучване и да знаеш. Напомням, че главният принцип на добросъвестния лекар е не вреди. А къде живее микробиомът? По цялото ни тяло ли? Не. Кратко казано, по всичко, което има контакт с околната среда. Кожа. Както и всичките и естествени дупчици. Масни и потни жлези, особено космените фоликули. Текущите си болнични биопсии от кожа нерядко виждам бактериални колонии дълбоко в космените фоликули. Знаете, че хистологиите не са предназначени за изследване на микроорганизми, но когато колониите са достатъчно големи, се виждат като тъмно-виолетов прашец. Друго място. Всички външни лигавици, включително външните полови органи, конюктивата, външното ухо, млечните ходове на гърдата. Това е една от причините защо кърменето е толкова важно за бебето. Децата се раждат със стерилни черва. Най-добре е първите бактерии, които попаднат там, да са полезните бактерии от кърмата на майката. Бактериите се приспособяват към новото място и после е много трудно да бъдат изместени от нашественици. При бактериалните колонии е от значение кой пръв е завзел територията. Почти цялата храносмилателна система. Устна кухина, фарингс, хранопровод, стомах, тънки черва, дебело черво, жлъчни ходове. Дълго време се смяташе, че в хранопровода няма бактерии, докато не ги откриха. Както и в стомаха смятаха, че няма, заради солната киселина, докато не се доказа, че и стомахът има собствен микробиом. Дихателната система. Носна кухина, фарингс, ларингс, трахея, бронхи, бронхиоли, алвеоли. Дори в алвеолите се откриват бактерии, но в по-малко количество. Долната част на мъжката урогенитална система. Женска полова система. Влагалище, матка, фалопиеви тръби. Дори в яйчниците. В момента върви научен спор дали плацентата има микробиом. Аз смятам, че плацентата и бебето по време на бременност по-скоро са стерилни, но предпочитам да не участвам в спора, да го оставя на компетентните. При физиологично раждане, когато бебето излиза от влагалището навън, а не през хирургичен разрез на коремната кухина, най-първите бактерии, които колонизират външните му лигавици и анатомични отвори, са именно пробиотичните бактерии от влагалищния микробиом на майката. Аз ви споменах, при бактериалните колонии важи правилото, който пръв товари, той ще натовари. И това е само една от причините, защо ако нямаме медицински показания за цезарово сечение, винаги трябва да насочваме родилките към физиологично раждане. В влагалищния микробиом най-често преобладават видовете от семейство лактобацили. Откъде се появяват в първоначално стерилното влагалище? Няма начин да узнаем със сигурност, но е логично да предположим най-близкото анатомично място в норма изобилстващо от бактерии. Най-вероятно са дошли от ануса. Във влагалището те се хранят предимно с гликоген, произвеждан от многослойния плосък епител на самото влагалище. И крайният продукт на преработката му
е пак млечна киселина, също като в киселото мляко. Тук някои щамове обаче продуцират и водороден пероксид, който за разлика от слабата млечна киселина е вече тежка артилерия срещу инфекции. Сега българският мачо ще каже: "О, тая говори за женски работи. Не ме интересуват." Ами, как да ви кажа? От качеството на влагалищния микробиом зависи отчасти дали след страстна нощ ще се събудите просто усмихнат, с венерическа инфекция или бъдещ татко. Тъй, че може би си струва да ги поназнаевате тия неща. А къде в човешкото тяло няма микробиом? В всичко, което не изброихме, поне според знанията ни до тук. Мускули, стави, кости, нерви, като най-важните места, които трябва да бъдат стерилни, са сърцето, кръвта, мозъкът, цереброспиналната течност, перитонеалната течност. В тях в норма не откриваме никакви микроорганизми. Пробиотичните бактерии, иначе колкото и да са ни полезни, очевидно не са добре дошли там. А нашите познайници от киселото мляко, термофилус и булгарикус, сещаме се, че ще ги намерим в обилие в здравите и щастливи черва. Но някъде другаде в микробиома ни, срещат ли се? Да. И двете ще ги намерим в кожата ни, а булгарикус се среща и в влагалището. И сега предполагам, че някои от вас ще ми зададат напълно рационално звучащ въпрос. Добре, пробиотичните бактерии успешно са заселили червата ни. Даваме им храна, даваме им топлина. Защо сега просто не ги оставим на мира? Защо от телевизора ни карат постоянно да се притесняваме за тях и да приемаме нови и нови пробиотици? Защо рекламите ви карат да се притеснявате за микробиома си? Мисля, че е повече от ясно. Но работата е там, че и аз в определени случаи давам пробиотици на семейството си. Защо? Да си представим, че вие сте избрали живописно местенце в планината, в речен каньон и решавате да заселите там няколко семейства, да направите селце. Давате им всичко необходимо и ги оставяте да живеят както намерят за добре. След 20-30 години отивате да ги навестите, да видите как се справят. И там е пълно с дечурлига, селцето се е разраснало, смях, чист въздух, красота, което отговаря и на част от въпроса за киселото мляко от моя читател. Защо дори като го консумира не вижда никакви осезаеми ползи? Защото той има вече стабилен чревен микробиом, а при благоприятни условия всяка популация просперира. А дали условията ще са благоприятни, много зависи от начина ви на живот. Ще ви дам само един пример. Аз споменах селце в каньон, което значи река. А реките понякога прииждат и могат да прииждат така, че да отнесат цяло село. Вие някога имали ли сте диария? Не като болестната диагноза по СЗО, а като доста настойчиво да излезе течно изпражнение. Мисля, че да, и то не веднъж сте имали. Червата са много параноичен орган. Изплашите ли ги, реагират с диария. Вкарате ли им инфекция? Диария. Попадне ли токсин? Диария. И не само за вредни неща. Хапнете ли екзотична, непривична за вас кухня? Хората, които обичат да пътешестват, знаят за какво говоря. Диария. Гладувате ли 10 дена и изведнъж решите да се натъпчете с храна? Диария. Даже ако не сте яли салати една седмица и сега изядете на гладно купа зелена салата, особено подправена с оцет, гледайте какво ще стане. Диария. Параноичен орган, както казах. Диарията в сублимния й момент може да не ви зарадва особено, но тя е еволюционно придобит защитен рефлекс на храносмилателната система. Когато дадете на червата нещо, което решат, че е вредно, те се захващат веднага да го изпомпат навън. И то доста ефикасно. Ако помните, в стената им има два слоя гладък мускул. И това е причината защо повечето от чревните инфекции въобще нямат нужда от етиологично лечение. Те са само ограничаващи се инфекции, а червата са самопочистващ се орган.
Обаче често, за съжаление, заедно с вредителя, те изхвърлят навън и голяма част от микробиома си. Затова е добра идея от време на време да дозаселваме този микробиом профилактично. През вековете българите, които сме наблюдателен народ и що годе умен, въпреки многото доказателства за противното, са забелязали, че хората, които редовно едат кисело мляко, по-рядко имат чревни неуредици. Другите примери за неблагоприятни условия, за вредните храни, изменящи микробиома и честия прием на антибиотици в нашето съвремие, ми е омръзнало да говоря. Само ще подчертая още веднъж за нелекарите. Като пиете антибиотик, той убива не само вредните бактерии, които са ви разболяли, но и всички останали от микробиома ви, които имат чувствителност към дадения антибиотик. А като се качим по-нагоре, храносмилателната система, се сещам какво би ме попитал един мой познайник, който не обича да си мие зъбите. И вие имате такива познайници, сигурна съм. Не може ли да си правим гаргара с пробиотик профилактично, вместо да си мием зъбите? Мен ме мързи да търкам сутрин и вечер, но гаргара бих правил. Чудесен въпрос, нали? Наистина, от устата на хора с здрави зъби са изолирани видове бактерии, които у кариозните индивиди почти не се намират. И е логично, наистина е логично да предположим, че това трябва да са орални пробиотични бактерии. Но малките по брой и ограничени по обем проучвания за профилактика на кария с пробиотици дават конфликтни и неубедителни резултати. Защо така? Искрено не знам. Дали защото са давали бактериите в неподходяща форма, дали не са нужните видове бактерии, дали има неизвестни за нас фактори в метаболизма им, които тепърва трябва да научим. А може и отговорът да е съвсем прост, анатомичен. Може да е същата причина, поради която локалните антибиотици за лечение на бактериален фарингит са неефективни. Фарингсът, гърлото, е светофарен кръстопът, през който вие минавате на пълна газ. Не е като да попаднете в задръстване за 4-5 часа в червата. Може би, който и да е пробиотичен препарат, приложен местно там, ще бъде неефективен, защото заради постоянното преглъщане няма достатъчно време за действие. Тъй, че съжалявам да ви разочаровам, но опитът до тук показва, че най-добрият метод за профилактика на кариес, както и поддържане на общата хигиена в устната кухина, е миенето с четка и паста за зъби. Тук колегите стоматолози ще скочат да добавят и денталните конци, разбира се. Ако мога да направя аналогия с червата, тук нещата са наопаки. В устата пробиотиците за сега не се вижда да помагат, но по 2 изкуствени диари на устната кухина с четка и паста вършат работа. Надявам се колегите зъболекари да ми извинят за сравнението. Те са широко скроени хора с чувство за хумор. Надявам се да го преглътнат. Пробиотици. Нашите 2 бактерии тук всъщност така ги наричат. Пробиотици. От 20 на години насам това е много модерна дума и е бизнес за десетки милиарди долари. Като всяка година консумацията се увеличава под формата на млечно-кисели храни и хранителни добавки. А ако точно сега се чудите в какво да инвестирате, ето ви идея, печеливша, пробиотици. И ще сте добре дошли да я реализирате тук в България, където пробиотиците не растат само по лабораториите, но и по дърветата, и по кукичетата. Дали политическите и икономически условия тук са благоприятни за бизнес, по-добре да не се изказвам, че нещо ми пресъхна гърлото. Въпреки, че човечеството от хилядолетия прилага ферментация с микроорганизми към храната си, с пробиотици науката се занимава само малко повече от век. Този, който пръв е развил идеята, че в червата ни живеят добри и лоши бактерии, влияещи на здравето ни, е Илия Мечников. Помните кой е той? Същият, който е открил фагоцитозата в имунитета и съответно любимата ми клетка – макрофага. Нашият доктор Стамен Григоров известно време е работил с него върху Lactobacillus bulgaricus.
Пробиотик буквално се превежда за живот. Не знам кой е измислил самия термин, но не ми се струва много удачен. Незапознатият трудно ще се ориентира, че става дума за бактерия. Това ми разваля удоволствието от медицинския латински. Тук липсва неговата точност и информативност. Нека не се обръщаме за дефиниция към ТВ рекламите, а към СЗО – Световната здравна организация. СЗО официална дефиниция не дава. Има неофициално определение, което може да намерите малко трудно, защото от съвместно събрание на СЗО и Организация по храните и земеделието към ООН от 2001 година. Там пробиотиците се дефинират като живи организми, които при въвеждане в адекватни количества водят до здравна полза за макроорганизма. Доста размито определение. Няма дефиниция на тези адекватни количества, няма списък с видовете микроорганизми, които се приемат за пробиотични, нито техните щамове. Което ви дава идея, че имате пълна свободия да си изберете който и да е непатогенен микроорганизъм, да го наречете пробиотик, да си измислите дози за прием и никакви санкции няма да има, защото няма официални критерии какво е пробиотик. Още повече, забележете, СЗО официално се разграничава дори от тази кратичка дефиниция за пробиотик. Как стоят нещата при Европейската агенция по лекарствата? Сходно. Те никакви дефиниции не дават, официални или не, но имат един пробиотик, одобрен за редовно лекарство, и в разрешението за употреба трябва все пак да споменат какво е. Ето как го правят. Лекарството съдържа бактерията Escherichia coli, описвана като пробиотик, което ще рече, че поощрява растежа на полезни организми в червата. Това е. Струва ви се, че СЗО и ЕМА нещо са се заинатили по отношение на пробиотиците, а? Не. Колкото и вълнуващи перспективи да дават пробиотиците, в момента е една огромна каша какво е пробиотик и какво не е. Трайност и качество на пробиотичните препарати, на кого и как действат. Помните неочаквания ефект при мишките с рак на панкреас. Освен, че някои физиологични ефекти няма да ги узнаем, докато не ги проверим, друго нека си припомним, че все пак си имаме работа с бактерии. А това не са слънчеви зайчета. При определени условия пробиотичните бактерии могат да преминат през чревната лигавица и да попаднат в непривично място, където очевидно не са добре дошли. Това може да се случи при комбинация от снижение на имунитета и микротравми по мукозата. Ами, погледнете кожата си. Малки лезии винаги се случват. В чревната лигавица транзиторни микротравми също има. Попаднали в стерилна тъкан, пробиотичните бактерии директно вреда няма да нанесат. Те токсини не произвеждат, нито други патогенни вещества, но имунната система може да се ушашави, че ги е намерила там и да отговори с хипералергична реакция или сепсис. А от такива неща се умира. И друго нещо за бактериите, което е толкова базисно, че сте го учили в училище. Едно от основните свойства на бактериите е да мутират. Не го правят толкова активно, колкото вирусите, но все пак доста често. Откъде да знаете, че бактерията, която сте въвели преди няколко месеца, сега си е все още същата? То хората се променят. Бай Ставри може да е лежал на младини за убийство, а сега да го гледате пред блока да поправя детската площадка. На собствени разноски. Хората могат да се променят, когато са мотивирани. Една Escherichia coli ли не може да се промени за 6 месеца в червата ви. Затова се чудя на хората, които пият пробиотици в огромни количества, ентусиазирано експериментират с различни видове бактерии, купуват от знайни и незнайни източници. Аз, колкото и да харесвам статуса си на аутсайдер, тук съм съгласна с официалните инстанции. Трябват повече проучвания. И до тогава пробиотиците като лекарства няма да се продават.
Много от вас, като купуват препарат от аптеката, не ги интересува дали купуват лекарство или хранителна добавка. А какъв клас е препаратът е упоменато на листовката. За обща култура трябва да знаете каква е разликата между лекарство и хранителна добавка. В САЩ разликата е проста. Американската агенция за контрол на храните и лекарствата, FDA, тества всяко лекарство преди да го пусне на пазара. Хранителни добавки няма право да тества преди да са стигнали купувача. Разчита се на производителя, че това, което е написал на етикета, отговаря на съдържанието и на закона. Тоест, ако FDA въобще се включи в процеса, действа постфактум. В резултат, ето пример. Изследване върху билкови добавки на пазара в САЩ показва, че голяма част от тях съдържат други растения, не упоменати на етикета. Някои за добавяне на обем съдържат баласт като ориз, соя и пшеница. Един препарат въобще пък не е съдържал билката от заглавието си. Надявам се, че билковите добавки в България не са толкова плачевни. В Европейския съюз разликата между лекарства и хранителни добавки е сходна, само малко по-сложна. С хранителните добавки се занимава Европейският орган за безопасност на храните, който е агенция на Европейския съюз. Главното е, че ЕФСА имат списък с позволени витамини и техните дози. Както и че за нови и непознати хранителни добавки ЕФСА първо трябва да дадат научно мнение за тяхната безопасност. Както и че имат списък на забранени вещества. Но, както и в САЩ, задължение на производителя да гарантира безопасността и качеството на продукта. Останалите подробности са оставени на законодателствата на страните членки. Как и в България? Ако искате да почнете да продавате хранителна добавка, първо трябва да сте регистриран като производител, вносител или дистрибутор на хранителни добавки. После трябва да заявите регистрация на добавката си. Може да го направите и онлайн. Отиваме на сайта на Министерство на електронното управление. Регистрация на хранителни добавки. Ето е електронната услуга. Какво трябва да приготвиме? Етикет, оригинален етикет, ако е внос, вашата добавка, ако е внос, и декларация за съответствие на състава на хранителната ви добавка с информацията на етикета, включително за отсъствие в състава им на вещества, определени в съответните наредби. А ако излъжем, ние сме юридически отговорни, предполагам, това подаваме. Декларация. Има няколко подробности. Отиваме на сайта на Министерство на здравеопазването, търсиме нормативни актове, закони, закон за храните, така, трябва ни раздел 3, добавки, хранителни добавки. Така, това е същото, което видяхме на сайта на Министерство на електронното управление, а подробностите, за които говоря, са тези. Компетентният орган, в случая Българската агенция по безопасност на храните, може да ви поиска научни данни за хранителната добавка, както и може да поиска от Министерство на здравеопазването, Центъра за оценка на риска по хранителната верига и така нататък, да предоставят становище за добавката ви, но не е задължително да го направят. Постфактум вече на пазара, БАБХ, периодично правят проверки за етикети, некоректна реклама, както и за съдържанието на добавките. Особено ако има жалба за странични ефекти от потърпевш. От всичко това ни става ясно, че дали някоя хранителна добавка няма да ни навреди,
и че дали съдържа това, което се очаква да има в нея, разчитаме главно на уверенията на производителя. А специално за пробиотичните добавки, въпросителните за крайното им съдържание са: дали наистина съдържат упоменатата бактерия, както и упоменатия щам, а не някоя друга. Дали наистина са в описаното количество и дали са жизнеспособни, защото някои бактерии загиват при изсушаването, а това зависи от технологията на производителя. Не казвам, че няма честни и качествени производители, нито че трябва да спрете да купувате хранителни добавки. Аз самата купувам понякога, когато искам да експериментирам с нов препарат, но най-често крайният резултат е, че просто съм си профукала парите. Но има и напълно оправдани случаи. Ако сте бременна, трябва да пиете фолиева киселина всеки ден. А тя се продава именно като хранителна добавка. И как ще разберете дали някоя добавка наистина съдържа това, което пише и дали ни принася полза? Някои от вас веднага ще отговорят: по най-простия метод, емпиричния, проба грешка. Ако се почувстваме по-добре, значи действа. Простият емпиричен метод е чудесен за много неща, но в оценката на лекарствата или добавките не върши работа. Това, че сте се почувствали по-добре след приемна добавка, сигурни ли сте, че е от нея, а не от някой друг продукт в храната ви? А и за разлика от колата ви, която като се счупи трябва да я заведете на автомонтьор, човешкото тяло има свойството да се самопоправя. Затова за оценка на ефикасността на лекарствата, както и тяхната безопасност, се използват клинични изпитания. Големи групи хора, като част от тях получават препарата, част от тях плацебо, после се сравняват резултатите. Това е другата огромна разлика между хранителните добавки и лекарствата. Хранителните добавки не преминават през клинични изпитания преди да излязат на пазара. Клиничните изпитания най-разбираемо ги обяснява FDA. Те са от 3 фази. Първата продължава няколко месеца, включва от 20 до 100 човека и главната й цел е да определи безопасност и дозировка. Втората фаза продължава от няколко месеца до 2 години. Участват няколко стотин човека и целта й е да определи ефикасността на препарата и страничните ефекти. Третата фаза продължава от 1 до 4 години и е с 300 до 3000 участници и целта й е да определи ефикасността, както и неочаквани фармакологични реакции. След това препаратът може да излезе на пазара, но дори и тогава изпитването му продължава. Това е 4-та фаза. Ако я премине, чак тогава се признава за редовен лекарствен препарат, подчертавам редовен, а не хомеопатичен или нещо друго, защото съществува и подвеждащото название хомеопатични лекарствени средства, а те през клинични изпитания не преминават. Защо всички тези усилия и време и то само да се признае даден препарат за лекарство? Защото сме наплашени. Имаме много лош опит от миналото. Помните ли лекарството талидомид от 50-60 години на миналия век? Сега той все още се използва, но за лечение на мултиплен миелом. Тогава обаче се е продавал срещу безсъние, безпокойство и повръщане. Съответно много бременни жени са го купували именно заради гаденето по време на гестация. Бил ли е ефективен срещу повръщане? Да, но също така се оказало, че е тератоген. През следващите 4 години до забраната на лекарството са се родили 10 000 бебета с увреждания, близо половината от тях умрели скоро след раждане, а броят на спонтанните аборти за периода е неизвестен. В интернет може да намерите по-ясни и гротески снимки на децата, но аз няма да ги показвам тук. Въпреки че най-очевидният дефект е в окомелията, малформация на крайниците, всичките вътрешни органи се увреждат. Как става увреждането? Все още не знаем със сигурност, но водещата теория е, че талидомидът инхибира ангиогенезата, т.е. пречи на образуването на кръвоносни съдове.
Как се е стигнало до тази сърцераздирателна човешка трагедия? Сещате се. Тогава все още клиничните изпитания не са били задължителни. Лекарствата са се тествали предимно лабораторно и върху животни. В дадения случай, ако производителите бяха избрали друго животно, а не мишка, щяха да забележат тератогенния ефект. Но по някаква причина мишките, за разлика от другите животни и хората, са слабо чувствителни към действието на талидомида. От тогава регулацията на лекарствените препарати става много по-строга, защото някои неща в човешката история не трябва да се повтарят. Веднага ще ви успокоя, като кажа, че за пробиотиците такъв краен страничен ефект не очаквам. А специално Lactobacillus bulgaricus в киселото мляко, според FDA, има статус GRAS, което ще рече общо прият за безопасен. Поради дългата си история на безопасна употреба в САЩ от преди 1958 година. Остава да мине клинични изпитания и да почне да се използва за лечение поне на чревна дисбактериоза, официално. Той сега се използва, но неофициално. А по нашите земи този лактобацил се използва поне от 1000 години и има теория, че прабългарите са го донесли от степите. Сега предполагам някои от вас удрят пауза, за да отидат да си извадят кисело мляко от хладилника. А какво правят горките други народи, които си нямат кисело мляко? Живеят с постоянна дисбактериоза ли? Не, те си имат техните млечно-кисели продукти. Руснаците и украинците си имат кефир с други микроорганизми, различни от нашите. Монголците си имат кумис. Традиционно това е ферментирало кобилешко мляко, въпреки че сега го правят и от краве. Има и много други, но това са тези, които аз знам от първа ръка. Обаче млечно-киселите продукти не са единствените пробиотични храни, които е открило човечеството. Да, има и много други. Да видим колко от тях знаете. Кисело зеле. В него има различни видове лактобактерии. Туршия. Също главно лактобактерии. Мариновани маслини. Лактобактерии. Суджук, вулканка. Също са продукт на ферментация. Микроорганизмите, тук бактерии и фунги, навлизат в тях спонтанно от околната среда, затова вкусовите качества на крайния продукт много зависят от географското място на ферментацията. Боза, тя съдържа главно лактобактерии и дрожди. Дрождите са квасни фунги. Бира. Ферментацията на бирата също се извършва от дрожди, обаче съвременната бира, която купувате, е стерилизирана и в нея няма живи микроорганизми. Но сте чували за жива бира, нали? Тя е нефилтрирана, нестерилизирана и в нея все още има живи дрожди. Обаче трудно ще я намерите, рядко я продават, защото срокът й на годност е до 2 дни. Соев сос, когато е непастеризиран и без консерванти. Той съдържа лактобактерии и гъбички. А какво става с нашите бактерии под микроскопа? Ами май са приключили земния си път. Тук всичко изглежда изсъхнало, умряло. Но няма да го изрязвам накрая от видеото. Ще го оставя. Нали сме в патологията? Тематично е. Мементо мори. Тези тук имаха по-добра съдба. Да, аз очевидно харесвам кисело мляко. Но да го ям чисто ми прави киселини. Много добре ми върви с шоколадови вафли. Но това се отразява зле на диаметъра ми, тъй че предимно го пия като елян. Също е много вкусно, подсладено, с замразени горски плодове. Разкошен диетичен десерт. Намерете как пасва на вашия вкус, но се опитайте да го включите в рациона си. Обаче,
А ако все пак намирате, че киселото мляко не ви понася, не слушайте наставленията на другите, а се вслушайте в какво ви казва тялото ви. Вие сте най-добрият съдник дали нещо ви понася добре или зле. Просто заменете киселото мляко с друг пробиотичен хранителен продукт. Бих ли препоръчала кисело мляко за лечение на каквото и да е? Не, твърдо не. Да го давам като лекарство, без клинични проучвания, това е етическа лекарска граница, която няма да престъпя. Бих ли го давала като профилактика обаче, за тонус и добро здраве? Да. Добре, но на базата на какво? Нали, няма данни от метапроучване по темата, които да потвърдят думите ми. Дано това, което аз имам, е широк поглед върху българската история, народната памет, свързана с хранителните ни традиции. Дори захранването на кърмачета до годинка с кисело мляко. Това също са факти, макар не са под формата на клонка от цифри. Това са факти, които аз не мога да си позволя да игнорирам, особено когато корелират с медицинските знания, които съм натрупала и осмислила през годините. Тъй, че в отговор на първоначалния въпрос. Да, българското кисело мляко е наше национално съкровище. Живо съкровище. А такива съкровища имаме много. Обаче не си ги знаем. Наши живи съкровища. Като народната певица Валя Балканска, родена в община Смолян. Като казанлъшки учител по физика Теодосий Теодосиев. Лекоатлетистката Стефка Костадинова от Пловдив. Нейният рекорд по висок скок още не е подобрен. Оперната певица Райна Кабаиванска от Бургас. Живи съкровища. Каквито всички вие имате потенциала да бъдете, защото споделяте същия генофонд. Погледът на патолога върху който и да е аспект в медицината е всеобхващащ и уникален в сравнение с другите медицински специалности. Радвам се, че споделих моя поглед с вас, макар и за кратко. Благодаря за вниманието и отделеното време.